снявате, че все още не е даден старт на проекта на Сухопътни войски за бронирана машина? Трите проекта влизат в 9-те проекта, които са особено важни за видовете въоръжени сили в плана за развитие и в плана за превъоръжаване и в програмата за превъоръжаване 2020 са приоритетни и основно тези двата проекта на военноморските и на ВВС и на сухопътни са приоритетни. Всички тези проекти са минали през всички нива и всички видове съвети, включително военен съвет. Трите проекта едновременно трябваше да се внесат Министерски съвет. И няколко пъти задавам въпроса, що се случва това. Отговор, който да му удовлетвори, не намирам. Не му удовлетворява това, което ми отговарят. Като единственото обяснение е, че финансовото министерство поради липса на средства не искало да съгласува този проект. Питам, защо нашия проект и кой определи, че нашия не трябва да стартира? При наличие, че изпълняваме 90% от задачите. Питам, но не получавам отговор. И се дават обещания, че в най-скоро време ще се влезне, включително и в парламента. Минахме през всички парламентарни групи, през комисията по отбрана. Абсолютно всички депутати изказаха мнение, че задължително трябва и проекта на сухопътни войски да влезне в парламента, но той трябва да влезне от Министерски съвет да се внесе. И твърдо казаха, че ще го подкрепят първо. Проектът влезнен в парламента ще бъде подкрепен. Също като другите. Да, работва този проект. Значи този проект е готов отдавна, абсолютно всичко е както трябва. Просто ние направихме допълнително един вариант в инвестиционния проект в финансовата част. Като варианта беше за 7 години да могат да се закупят тези машини, ние го разсрочихме във времето за 12 години. За да може, като знаем какво е състоянието на бюджета и какви разходи трябва да се изплащат, някъде нашия проект излиза някъде около 1,2 милиарда за тия 240 машини, но това са бойни машини, поддържащи машини, така че това е за окомплектоване на 3 батальонни бойни групи по стандарти на НАТО. Така че не е проблем да се разсрочи във времето, след като знаем какво е финансово състояние на държавата. Ние влизаме в положение, но трябва да ни влезнат и те в положение, защото нашата техника, най-младата ни техника е 35 годишна. А жизненият цикъл е до към 40 години. И тук държа да подчертая, че в нашия проект е заложен целият жизнен цикъл за 30-35 години нататък, като поддръжка, боеприпаси, оборудване на машините. Това всичко влиза в тези 1,2 милиарда. Обучение, ремонти и ние държиме тук да се ползва нашия военен комплекс за обслужване, ремонтни дейности, производство на някои агрегати, съвместно с фирмата, която евентуално ще спечели проекта. Ако не се реализира проекта на Сухопътни, какво ще се случи? Много тъжно ще се случи. Аз го заявих и в парламента, че до 4-5 години Сухопътни войски, не почне ни проекта да се модернизира, Сухопътни войски, какво? Не се говори. Ще са на изчезване. Казвате, че ще останат само пехота. По-меко го казах. Лошото е друго, че действително ще остане пехота, докато на времето, по времето на Ханко брат, поне коне са имали. А ние нямаме и коне се. За хората, които не са в армията, обяснението, че държавата няма толкова пари, е логично. Това са някъде 1,2 милиарда и за вашия проект. Националната сигурност и отбрана е стълба на всяка една държава и държавност, на която на тях се държи държавата. Така че да кажеш, че нямаш пари, аз много добре разбирам, че в момента
да се тръгне след като 25 години нищо не е правено и да тръгнеш от тази година да възстановяваш армията, не е нормално и за мене. Но имаше план 2004, имаше план 2008, план 2014. Всичко, което беше заложено вътре, почти нищо не се изпълни. Ако беше почнало планово и равномерно да се превъоръжава армията, да се преоборудва с ново, мисля, че нямаше да ги имаме тия проблеми. Но във времето много закъсняхме.